Процедурата, която ще направя, се казва терапия за блясък с витамин С и водорасли. Целта е кожата да добие един по-младежки вид. Самата терапия се бори с финните бръчици, подобрява еластичността на кожата, бори се с вредите, които нанася слънцето и на края на терапията кожата изглежда възстановена с по-младежки вид и има един блясък. Колко минути трае цялата процедура? Цялата процедура е около час и 15 минути. Терапията започва с разгримиране на деколтето, шията, лицето, с тоалетно мляко съобразено с типа кожа и тоник, който също е съобразен с типа кожа. След което продължаваме с ензимен пилинг, който е с ензими от ананас и папая, който много добре почиства повърхностния слой на кожата и дори има много добър ефект върху черните точки, които няма да третираме в случая, но освен, че почиства добре кожата, има добър ефект и върху тях. Тази терапия е хубаво да се направи един курс от 6 процедури по една на седмица, като възстановяваща. Пролетта е много подходящ сезон за това, тъй като студа действа изсушаващо на кожата и тя губи своя блясък, така че пролетта и есента са много добри сезони за нея, след което може да се прави поддържаща терапия веднъж месечно. Тази терапия може да се прилага на жени от всякаква възраст, като най-добре действа на тези, които са с по-млада кожа, от порядъка на 25 до 45 години, тъй като има добър ефект върху финните бръчки. Но ако някоя клиентка, която е над 40, има, да кажем, парти вечерта, през деня, ако я направи на това парти, кожата ще изглежда много освежена, да. Така че тази терапия е подходяща за всякакъв тип кожа и за всякаква възраст. След като вече сме нанесли и отмилен зимния пилинг, кожата е почистена добре, след което нанасяме ампула с витамин С, която концентрацията на витамин С в тази ампула е 25%. Самия витамин С, знаем, има избелващо действие върху кожата, освен това се бори и с свободните радикали. След нанасянето на ампулата с витамин С, нанасяме водорасли, които са добити чрез нова технология, която се казва Freeze Dry или така нареченото сухо замразяване. С тези водорасли се прави масаж, който продължава около 15-20 минути. След самите водорасли, които попиват в кожата, се нанася и маската от портокалови кори, която изглажда финните линии на лицето и подобрява еластичността на кожата.